Сега винаги сме снимали пирамидите в обратно, на тази магистрала в обратната посока, нали, от тая едно към Ленс. А тук то не се вижда, те са отдалече. Даже сега вече изобщо. Е, там се вижда една пирамида. И една там пак се виждаше една пирамида. В смисъл, там отгоре от високото я видях. Са дали... Да, ето е там. Точно между огледалото и това. Страшно много пирамиди има в този район. А изобщо не се говори за тях ни по телевизия, ни по нищо. Само за Египет говорят. А със сигурност има и други. Сочка и тая. А много интересно е, сега се замислих. Да, едно време като ученици, нали, ни учиха по история, че тия пирамиди са строени за гробници на фараони. Всъщност никой не знае кога са строени тия пирамиди. Със сигурност са строени много преди там какви беха Рамзес, Ехнатон и тия уния да ги погребат в пирамид на Тутанкамон. Пригответе се да продължите наляво след 3 км. Тук в Европа баси големите машини, оставани тук на някакви бетонни постаменти. Ама това като паметник ли беше направено? Оха! Тръгнах за България. Ама ще мина през Роданш, това е в Люксембург, да си напълна нафта, защото имам, колко имам нафта, няма стигна до България, 329 литра ми показва за 1270 км. Нещо.
малко бело е. Абе. Тук пак някакви знаци с камиончета са наслагали. Йоня си изпреварва в насрещното. Поляк, его, като настигнеш поляк и мога да гъбясеш, шеват. Има някакви коли зад мен, ама... Немец и немец ще го изпревариме. Поляк с холандско ремарке. Превишавате ограничението на скоростта. Добре, тия с леките кули, има 110 за леките кули, те карат зад камионите. Това е... олигофренизъм. С камиона му издържаха нервите и даде левия мигач. Снимаш. Е, бати, готиния магазин правят с дървени тавани, такива. Основата е дървена на таваните. Много яко. Оха, ай, бандата. А, е много весело и така, ще снимаме после до България, ще направим поне 10 клипчета, най-малко. Ахе!